Какво са хора? Днес ще поговоря малко за сървъра, тъй като сега ще се спрем заради самия хост, защото няма да го плащаме този хост. Но ще вземем, защото събрахме парите от мобил и ще мине един месец докато мога да ги изтеглим. И след това ще вземем друг хост, който ще е за 2 месеца напред. И въпросът е при него, че той няма да става за практика, няма да имате хубав пинг от него. За практис, иначе за други сървъри ще става за Kitmap, за HCF, за Factions и такова начин. Ако успя да направя HCF, ще кача клип, аз ще почна да си работя по HCF и ще кача клип, че има HCF и Kitmap и т.т. Ако не, казвайте дали да пускаме изобщо Factions, дали да се занимаваме да купуваме някакъв хост, да правим нещо, или изобщо нищо да не правим и да не го пускаме повече, защото на този етап няма как се вземе практис, но този сервер няма да го оставя просто специално за практица говоря. За Factions все пак ще изчакам първо да видя какви са реакциите, ако искат, ако не искат, няма да им казвам какво ще има. И така, това беше от мен и чао.